Здравейте! С голямо удоволствие искам да ви разкажа малко за този курс, който карах аз при Таня Ангелова. Той е базов курс, маникюр, педикюр и ноктопластика. Цялото обучение е разделено на модули, което е страхотно. Цялата информация е много лесно смилаема, много бързо се разбира за какво става на въпрос. Аз не бях запозната с изграждане, никога не се бях докосвала до гел за изграждане, нито пък до форми. Смятам, че доста бързо ги схванах нещата. Много съм доволна от цялата информация в курса. Доволна съм, че винаги когато се обърна към Таня, тя може да ми отговори на момента и аз бързо да си поправя грешката и да продължа напред. Също така много ми харесва, че курсът, който сме си го заплатили, той си остава за нас. Винаги, когато сме забравили нещо, може да се върнем при модулите, да си го припомниме, да си обясниме наново неща, които не са ни ясни. Това е страхотно.